Аз здрасти. Добре, на мен ми се пада, че съм първия Lightning Talk, имам 10 минути около. Знам, сега е 43, значи до 52 трябва да съм свършил. Добре, за какво ще си говорим? Аз ще я си пускам микрофона, ама така чувате ли добре? Да. Добре, супер. Те наръча. Сега ще си говорим за това, как квантовите ефекти ограничават скоростта на процесорите или поне с сегашните технологии, които имаме. Откъде идва тая тема? Същност идва, има нещо общо с системата ми за асинхронно програмиране в C-Sharp, когато обяснявах, че предплатния обяд е свършил и че не може процесорите да стават безкрайно по-бързи. Не може да поддържаме закона на Мур безкрайно. Казахме, че закона на Мур всъщност казва, че обзето на всеки 2 години или там 18 месеца скоростта на процесорите се отвоява. Грубо, нещо такова. Сега, за да разберем какъв е проблема, освен че това е експоненциален закон и в Вселената няма експоненциални закони, които да завършват добре, включително и разширението на Вселената, което най-вероятно няма завърши добре за нас. Да. За да разберем всъщност това, че какво се случва, първо трябва да знаем как работят компютъри. И нали, в смисъл базовата градивна единица на един компютър. Кое е най-малкото нещо, което се намира в един компютър? Аз забравя да пусна записа. Транзистор. Просто мой малко камера тече. Добре, записа ме. Как? Кое е най-малкото нещо, което има в един компютър, което върши работа? Транзистор. Транзистор, точно така. Сега, какво представлява транзистора, грубо казваме? Дайте да се порисуваме малко. Транзистора е общо взето вратичка. Транзистора е ключ. Транзистора е като ключа на лампа. В смисъл, включва и изключва тока. Сега, какво имате при един транзистор? Дайте да нарисуваме тук едни лъжици. Някакви. Така. Сега, при един транзистор имате някакъв източник и някакво място, където отива това, което излиза от източника. Ще ги наречем source и drain, обикновено така ги маркират по разните схеми. Така, source и drain, т.е. очакваме да се предвижва то от дясно на ляво, т.е. от source към drain. Така, сега, както виждате, тук не съм ги свързал тези двете неща, тези жици. За да мине ток през тях, те трябва да са свързани с нещо, по възможност с нещо, което е проводник. Така, има един проводник тук, обаче той няма да е баш проводник, ами ще е тъй наречения полупроводник. Сега, кой е полупроводник? Полупроводник е някакъв материал, който принципно е непроводим, не може да минава ток през него, обаче при определени условия пропуска ток. Така, такива елементи са примерно силиция. Сега принципно е някакво съединение на силиция, но да речем, че това е някакъв силиция. Сега, какви са тези определени условия, при които се пуска или не пуска ток? Ами, ако му се подаде някакво напрежение на това нещо, ако му се подаде все едно ток на него, то става проводимо и почва да предава сигнали. Или и съответно обратно, като му се спре спира. Сега това може да е наобратно, не съм специалист по транзистори, но общата идея е, че това синьото тук е една порта, един гейт, който или пуска минаване на сигнал от сорса към дрейна или не. Така, сега, към момента, колкото по-малък транзистор направите, толкова повече транзистори можете да сложите върху един процесор и толкова по-бързо ще работи този процесор, защото нали, имате повече изчислителни единици. Не, защото е и кратък пътя между тях. Да, и защото е кратък пътя, има по-голям инжектор, това по-скоро няма значение. Основния момент е колко са на брой. Нали, в момента са, не съм сигурен колко милиарда върху един чип, обаче таргета на Intel, примерно за следващите 10 години е 5 нанометра. Сега 5 нанометра почва много брутално да приближава до размера на самите силици и вятъра. Нали, едно, че е трудно да ги сложим там. Нали, това означава да сложим 5 атома в транзистор. Това, за момента си помислям, че това не е особено лесно. Трябва пинцета просто. Да, пинцета. Това е единият проблем. Жегата е друг проблем. Има трети проблем, който всъщност, ако се справим с жегата и се справим с пинцетата и т.н., с него не можем да се справим. Така, за да разберем какъв е този проблем, ще си поговорим малко за квантова физика. Сега, в квантовата физика, когато имате... Дайте я рисуваме с някакъв друг цвят. Когато имате една частица, вие нямате всъщност частица, която се намира на едно фиксирано място. Сега, това нещо не е валидно, това не е квантова частица. На квантово ниво нещата не работят както в нашия свят. Нали, аз съм на този стол и съм точно на този стол и не съм примерно евентуално пред проектор.
Нали? Просто в момента не съм. Обаче в квантовия свят не е. В квантовия свят няма такова нещо. В квантовия свят има вероятност да се намирате на някаква позиция. Така. И ако ай това нагоре ви е probability-то вероятността, и това ви е позицията, сега да речем, че я маркираме само в хикса, но можете да си представите, че това е три измерения. Обикновено има едно не. Нали, обикновено една частица се означава къде е с наречената probability вълна. Probability вълната какво е? Ами probability вълната ви казва, че ай тук, по средата, е най-вероятно да намерите частицата, когато тръгнете да я търсите. Как я търсим е отделен въпрос. Тук е най-вероятно да намерите частицата, обаче тя може и да е тук. Много по-малко вероятно, изключително малко вероятно е, но може и да е в най-левия край или в най-десния край. И тая вълна, понеже е вълна, никога няма да се допре тотално до нулата. Тоест, probability-то никога няма да е нула. Тоест, една частица, един електрон, примерно тук в стаята, най-вероятно е тук, ама може да се окаже на другия край на Вселената. И това е съвсем легитимно състояние, нали, на нещата в квантовата механика. И се случва. Така, съответно, какво става, когато се опитваме да предаваме някакви неща? Един електрон, ако искаме да го предадем от сорса към дрейна, ако имаме твърде малко разстояние между сорса и дрейна, независимо, че няма проводник, независимо, че няма път, по който този електрон да мине, поради чистия факт, че работим на много малки мащаби, на изключително малки мащаби, почва да се дига вероятността този електрон произволно да се прескочи от сорса към дрейна, без гейта да е отворен. Тоест, гейта е затворен, принципно не трябва да пропуска електрони. Нали, няма проводимост, няма, все едно има изолатор по средата. Обаче, понеже е толкова малко разстоянието, тези квантови ефекти почват вече да имат ефект. Квантовите ефекти почват вече да имат ефект. Браво, Жоро. Квантовите ефекти почват да влияят на състоянието на този електрон и този електрон може съвсем спокойно да се появи от сорса в дрейна. Тоест да мине без да има провод. Това проверено ли е експериментално? Точно за транзистори не е, но е проверено за други ситуации. Тоест това е съвсем реално състояние. Сега, и това всъщност е проблем. В момента, в който стигнем до тези много малки нанометри, компютъра ви в един произволен момент ще ви отворим Pornhub, просто защото му е минал един електрон, който му е казал направи еди, какво си, когато не е трябвало да мине. Заради един електрон е. Така. А може и нещо друго да го отвори. А може да крашне по-вероятно. По-вероятно е да крашне, да. И това е причината. Сега, относно увереността и още малко теории. Сега аз тук съм отбелязал едно друго нещо. Keep us alive. Някой може да се едва ли ще се тя, но нищо не може да се случи. Как на подслушка? Добре, причината да ни пазят живите квантови ефекти, нали, освен че ни пречат да правим бързи процесори, е Слънцето, знаете, че е една огромна термоядрена бомба в небето. Нали? Черна дупка. Не, по-дълго ще стане. Вътре в ядрото има черна дупка, да. Как? Не, ще имаме една минута. Няма черна. Ще стане. Просто е много газово на събрана материя. Така, за да работи, трябва да става термоядрен синтез в него. Термоядрен синтез означава два по-леки елемента, да речем водород и водород, това е най-лекият елемент с един атом. Два по-леки елемента са блъскат и се сливат в един по-тежък елемент, което отделя огромно количество енергия. Сега, проблема е, че това за да стане, трябва да имате много висока температура. По измерванията, които имаме до момента, много висока температура, за да могат много бързо да се държат частиците и да се блъскат много бързо, че да могат да преодолеят там електромагнитните сили, които ги отблъскват и да се слеят. Така, измерванията ни до момента, показва, че Слънцето не е достатъчно топло, за да извършва термоядрен синтез, на принципа на термоядрения синтез, на принципа на температурата. Обаче това, което се случва, понеже Слънцето е супер голямо и има супер много елементи в него, които са супер наблизо, не супер много елементи, супер много атоми, квантовата вероятност един атом да се телепортира в друг атом и да направи синтез, всъщност не е толкова малка, тя е малка, но при толкова много елементи на толкова гъсто място, всъщност се случва. Тоест, произволно два
водородни атома се озовават на едно и също място и осъществяват синтез. И затова Слънцето работи. Не защото е топло. Това е причината, поради която Слънцето и много други звезди работят. И причината, поради която не можем да правим безкрайно бързи процесори. Или поне не с тези технологии, които знаем до сега. Това беше въпрос, че имате ли? Дисклеймър, не съм физик, не съм учил физика, това са неща, които съм ги сърчвал изнета. Жора, какво пречи да направят процесора малко по-голям, т.е. плочката да не е сантиметър на сантиметър, а да е метър на метър. И ще имат доста повече. Проблема е, че е метър на метър. Смисъл, проблема е, че е метър на метър. Ма какво като ми е голям процесор, ако ми е бърз? Често казвам, тук наистина нямам добри компетенции, но първо разстояние ще забавят при нас ето сигнала със сигурност. Това казвам, че разстоянието има значение. Разстоянието ще забавят сигнала, нали? И оттам нататък вече някои хардвер ще трябва да отговори на това въпрос, но да. Добре, други въпрос ще може. Да върнем към мейнфрейм. Аз мисля, че следващото решение, то в момента мисля, че вече има продукти, които излизат за памет специално, е просто бутерброд. Мисъл, не е както в момента всичко е планарно. Всичко е 2D, да. Решението на този проблем и някъде има решение, които са многослойни и това всъщност ще реши до някъде проблема с това. Да, обаче пак закона на Мур не може да продължи вече, защото ти пак ще искаш да ги сплъскаш. Единия половин един живот ще се реши проблема, пък след това и да му мислят. Добре. Браво!